Здравейте! Вие сте с рубриката на Рацио Няма глупави въпроси. Това е мястото, където можете свободно да зададете въпросите, които ви вълнуват, а ние се ангажираме да намерим най-подходящия човек, който да отговори. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook Ratio.bg. Или на имейл Петия ни пита. Възможно ли е да съществуват космически обекти, изградени изцяло от антиматерия? Ще можем ли да ги наблюдаваме и по какъв начин? Мистерията около тъмната материя ще ни разкрие Виктор Данчев, който е физик в ендоросат и докторант по теоретична физика към Софийския университет, където работи по тема, свързана с неутронните звезди. Да, действително, възможно е някои от галактиките, които гледаме, да са направени от антиматерия. Сегашните теории слагат този шанс като доста малък, предполагат, че не е много значителен, т.е. че почти всичко, което виждаме в Вселената и това, което е оцеляло, така да се каже, от големия взрив, е обикновената материя, която за нас е обикновена, но а, нямаме директно лесен начин да, да разберем дали нещо, което гледаме, е направено от материя или от антиматерия. Причината. Е, че и двете взаимодействат еднакво с двете най-силни взаимодействия, с които ние най-често сме свикнали да изследваме в средата. Това са електромагнетизма и гравитацията. Тоест, независимо дали нещо е направено от материя или от антиматерия, то взаимодейства гравитационно и електромагнитно по един и същи начин. Което означава, че светлината, която излъчва и гравитацията, начина по който се движат обекти около него и взаимодейства с други обекти и гравитационно, е на практика един и същ. Разлики има, това е хубавата новина, т.е. може да се надяваме, че в някакъв момент може да разделичим двете, но разликите са само в по-слабите ядрени взаимодействия и най-характерната разлика се случва при бета разпад, например, при който, в зависимост от това дали нещо направено от материя или от антиматерия, така да се каже, има привилегировани посоки, в които може да се случат различни реакции. Това е малко странно, но в природата се оказва, че лявото и дясното са различими. Тоест има фундаментална разлика между а, ляво и дясно, между така наречените аперити. И в крайна сметка, в зависимост от това дали нещо е направено от материя или аналогичната частица от а, антиматерия, при различни типове бета-разпад може да се случи така, че да се разделят. Но това, за да го видим на много-много далечен обект, в идеалния случай а, трябва да гледаме с невероятно висока енергия, свръхнови, например, колапс на неутромни звезди и разни подобни високоенергетични събития. Но, накратко, в заключение, да, възможно е някоя от всички тези галактики, които гледаме в момента, всъщност да е направена от антиматерия и за момента няма как да разберем лесно. Някой ден са все повече наблюдения на неутрино и на, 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 на неща, които са се получили в бета разпад, например, можем да имаме много по-точен отговор на този въпрос. Но сегашните модели за ранната вселена поставят като цяло малка вероятност на това, нещо от нещата, които наблюдаваме, да е направено от антиматерия, а не от обикновена. Очакваме вашите въпроси! Линковете са в описанието. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube – RATIO.BG Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon на patreon.com наклона на черта RATIO.BG И не забравяйте – няма глупави въпроси!